이따 아까 베개 이 깍두기 때문에 10g 크로스로드 다시 그가 빠르지 много я играх, мама писна. Ой, забравих да кажа, това е кросироуд оригиналната. Ето, 3, 2, 1. И почваме. В тази игра ми харесва много, че така, че има много герои. Например. Че има много герои. И ти повечето са много интересни. А пък и не си ги избираш на слот. Пък и не си ги избираш на случайен принцип, пък си ги избираш. Оре, не мога днеска да говоря. И самата игра ти ги избира на случайен принцип. Не като ти да се мъчиш, кое да си избереш. Харесва ми също, че вече героите са подредени. Преди героите не бяха никак подредени. И всичко беше лугла-бугла. Както се казва. Аз не съм ги разглеждал скоро. Да, тази игра ми се струва интересна. Ако искате още епизоди на нея, мога да качвам. Ама отдолу ми предлагайте разни игри, в които да можем да се развиваме. Не да свършва играта и айде нова от начало. Тези първите са такива, защото трябва първите видеа мислят да са по-реки, за да мога да обясня такива основни неща за бъдещето на канала. Или поне каквото ми иска да бъде. Предлагайте ми игри. Пак ви казвам. Миналото видео събра 2 лайка, затова пускам ново. Ако искате още видеа, пак казвам, пишете в коментарите. Споделяйте видеата с приятели и роднини и така нататък. Не иска да изиграя още няколко игри. Просто защото не съм играл от известно време. Следващото видео не иска да бъде пак гейминг, но още не съм преценил на коя игра да бъде. И както обяснявах, да. Вече смятам да снимам видеа в вторник, сряда, четвъртък, петък и в неделя, може би. В неделя няма да са редовни. За това. В неделя няма да са редовни. Това ги беше. Мисля тези, така казвам, този график да започне от другата или по-другата седмица, защото сега е сряда.
такая. Ну, фрикорт. И добре хора, това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате и да дадете лайк. Ако ви дразни това да казвам всеки път, защото мен понякога ме дразни, да казвам всеки път, не забравяйте така лайк, сабскрайб, така нататък. Просто пишете в коментарите какво ви дразни.